сам не би могъл да преобразиш целия свят. И никой не го иска от теб. Но ако успееш с този, в който живееш всеки ден, това за нас е едно добро начало. Щом ще променяме света, можем да започнем с твоя. Ипотечни кредити от Българо-американска кредитна банка. Промяна в първо лице, множествено число.